Здравейте, аз съм Виктория Бешлийска, автор на романите Глина, Сърце и Нишка и на блога Подирите на думите. Трескавост е думата, която описва най-добре състоянието ми докато пиша и дори се шегувам със себе си, че в тези моменти пулсът ми е 240 думи в минута. Това, което не ми дава покой, е въпросът къде сме загубили уважението и любопитството си към някои неща от нашата култура и история. Нещата, които не са на повърхността, нещата, които не всички знаем. Тези малки, но дълбинни, важни неща, които могат да бъдат намерени само с истинското ни любопитство. За сметка обаче на всичко онова, което по много шумен и ангажиращ начин ни вълнува в злободневието. Ето това е въпрос, който не ми дава покой. Най-добре пише сутрин или по-скоро в светлата част на деня. И мога да пиша на всяко място, на което е достатъчно тихо и спокойно. Честно казано, много повече мисля за героите и за това, през което минават те, за ситуацията, в която са, за техния свят. За читателя мисля най-вече в процеса на редакция, тъй като се опитвам в този процес да направя текста максимално добър и четим за него. Другата форма на изкуство, която усещам най-близка, е театърът, тъй като там всичко се основава и започва от текста. Пиша, защото за мен това е най-безболезненият начин на приемане на реалността и най-добрият начин, който аз лично съм намерила за себе си, да покажа любовта си към всичко, което ме обкръжава.